Нямам абсолютно никаква идея защо почнах да правя интрото така, но здравейте всички, аз съм Готика47 от Vodohest TV и добре дошли на поредния клип, където ние ще направим анбоксинг и мини ревю на нещо, което ми беше изпратено от Марво, за което съм много благодарен. Много от вас ми казаха: Готио, стига си правил ревюта на лаптопи за 4-5 хиляди лева, стига си правил ревюта на скъпи монитори, които са огромни. Направи нещо по-бюджетно, нещо по-ефтино. Не мога да скупя нещо, което струва колкото колата на баща ми. И ето го, Marvel ми изпратиха цял стартер кит за геймери, който, както виждате, включва клавиатура, мишка, слушалки с микрофон и маус-пад, а цената му също е доста апетитна. Време е да използваме иконичното миниатюрно нощче за анбоксинги. Все още не съм успял да отрежа нито един кабел с него, което е доста похвално. Не знам за вас, но на мен лично много ми харесва да правя ревютата си малко по-чил, където аз сядам на бюрото си и анбоксвам нещо с вас и, разбира се, късам кутията. Моментът на истината. И в кашона се крие един по-малък кашон. Ще гледам да съм по-нежен с кутията, защото скоро може някой от вас да спечели целият този сетъп, защото аз лично няма да го ползвам, имам неща, които си харесвам и предпочитам да го дам на някой от вас, за да може да го използва, вместо да стои някъде по шкафовете ми реално. Не мога да повярвам колко е лека клавиатурата, но все пак е мембранна. Тук нямате механична клавиатура, но на тази цена няма как да очаквате повече. Някой беше оставил въпрос в предишно ревю и да, мириш на Китай. Само аз ли обичам миризмата на пластмаса, когато си взема нов хардвер? Трябва да спра да мириша неща на ревюто, защото хората ще решат, че съм по-странен, отколкото съм. Но ето е мишката. С малко ще ви я покажа от по-отблизо, ще сложим някакви кадри. Като цяло много е лека, има три огромни крачета отдолу. Също така имате странични бутони, които са сравнително мекички. Отгоре имате бутон за смяна на DPI и скрул, който, разбира се, цъка. Ето ги и слушалките, които са доста мънички и много леки, много леки. Имам чувство, че в тях няма нищо, направо ще литнат нагоре. Това не е голям минус, защото лично аз, когато нося много тежки слушалки, имам чувство, че главата ми започва да се смачка надолу. Добре, определено трябва да ги пуснем малко надолу, защото главата ми е огромна. Но не са толкова зле, лекички са и ето къде е микрофона, който ще тестваме съвсем след малко. Ето го и маус-патчето, което идва с комплекта, което много добре се вързва с моя сетъп от черно и червено. Не е най-големия маус-пат, но не е и прекалено малък. Лично за мен се хваща добре на бюрото ми, а и аз играя с бърза мишка и не мърдам ръката си толкова много. Ако сте от хората, които играят с много бавна мишка, съм сигурен, че имате от огромните килими, които вземат цялото ви бюро, за да може да махате като нормални. Но, нека включа набързо нещата в компютъра. Ето го и новия ми гейминг сетъп. Имаме клавиатурата, мишката, мауспада и, разбира се, слушалките. Нека започнем с клавиатурата. Първо, както казах, не е механична. Тя е мембранна, така че не може да очаквате да се усеща както скъпа механична клавиатура, но в нейна защита скъпите механични клавиатури струват 5-6, ако не е повече пъти повече, така че напълно е простено. Едно странно нещо, което забелязвам веднага, е, че отдолу под клавишите се вижда как някой сякаш отгоре с спрей е бойдисвал цялата клавиатура, което най-вероятно е направено, за да станат нещата по-лесно и все пак да се свали цената, за което ще поговорим на финала на този клип, ще ви изненада, повярвайте ми. Другото, което забелязваме, че въпреки че тя има подсветка, тя не е RGB, така че не може да променяте всеки клавиш в различен цвят. Тя започва от синьо, преминава в лилаво, червено, жълто и след това зелено в края. И доколкото виждам, единствената опция е да я спрете напълно или да я направите да диша, което пак изглежда готино. Отгоре имате стандартните function клавиши за намаляне на аудиото, мютване на аудиото, сменяне на песните, докато играете на лига и искате да скипнете Spotify, отваряне на мейл клиента и така нататък. Искам само да спомена, че имате numpad, което е голям бонус, защото другата ми клавиатура няма и осъзнах колко много ми липсва да пиша супер бързо цифри тук или да си биндвам някакви макроси на numpad-а и да ги използвам в различни игри, за да ми е по-лесно. Така че това е голям бонус лично за мен и не хаби толкова голямо място на бюрото ви. Като стана дума за бюрото ви, тази клавиатура се плъзга по него като шайба по лед, защото незнайно защо са сложили пластмасови крачета отдолу, които нямат никакво сцепление, така че очаквайте клавиатурата да се движи много, за разлика от такива с хубави гумени крачета, които просто залепват за бюрото ви. Сега за мишката. Тя има много неутрален дизайн, ако мога така да го нарека. Напълно симетрична е, може да използвате с лява и дясна ръка, но допълнителните бутони са в ляво. Допълнителните бутони са доста мекички, трябва да ги натиснете много силно преди да цъкнат, което лично аз не харесвам, но пък имам приятели, които много харесват тези по-меки бутони. Ще са удобни за игри, може да си ги програмирате, да сменяте оръжие, да се хилвате в Fortnite и други такива игри, или пък ако едитвате клипове, може да си спестите няколко клика, ако си направите макрос. Скрула е доста гумиран, върти се леко и не скърца толкова много. Може да се цъка, удобен е, става, върши работа и
имате едно копче за сменяне на DPI, като имате DPI до 3200 на различни степени. Лично аз ползвам към 1000-1200, но в някои случаи с огромния си монитор си вдигам DPI по-нагоре, защото ако трябва да местя неща по целия монитор, става много тежко. Като цветове имате доста готини нюанси на различни цветове, които се сменят от време на време. Като цяло изглежда готино и тъй като не е бежична, няма да хаби допълнително батерията ви. Като цяло мауспада е мъничък, но върши работа. Можете да го използвате, изглежда готино и разбира се, ако не ви харесва след време, може да го смените с по-хубав, по-голям или пък метален, или пък пластмасов или какъвто си изберете. А сега, нека преминем и към слушалките. Няма да повярвате, но те са толкова леки, че се усещат сякаш в тях няма нищо, могат да се регулират. Разбира се, микрофона може да се вдига нагоре и напред, когато нали, не го ползвате да не ви пречи. Много са малки, поне за моите уши. Аз имам малки уши и ушите ми едва ми се побират вътре, но ако сте някой по-малък човек с по-малки уши, смятам, че ще са удобни. Отгоре са с ето тази мека гумичка, която прави така, че главата ви да не почва да боли, ако играете повече от 3-4 часа. И сега нека ги видим в малко геймплей и да запишем звук от микрофона, за да видим как се представят. До сега записах как гърмех хора във Fortnite, преди да осъзная, че вие не виждате почти нищо на екрана. Това е много тъжно, но ще ви кажа, че клавиатурата и мишката справиха доста добре. Не са най-добрите мишка и клавиатура на света, но що аз мога да убия човек с тях, значи и вие ще можете. DPI ми харесва, честно казано, мисля, че най-високите настройки на DPI ми се вързват доста добре с монитора. Странични копчета, разбира се, работят, ако случайно някой тръгне да ме гърми, мога да слагам веднага стени. Клавиатурата доста мърда по бюрото ми и е по-висока от тези, на които съм свикнал аз, но отново мога да сменям лесно оръжията си и да гърме хора и така нататък. Аудиото на слушалките, между другото, ме изненада, защото преди малко можех много добре да чувам къде са хората в къщата и да разбирам дали са на долния или на горния етаж, което разбирам, че с някои други слушалки е доста голям проблем. А ако се чуете как звучи микрофона на слушалките без абсолютно никакъв едитинг, той звучи ето така. Това е звука от слушалките без абсолютно никакъв едитинг, като в стаята ми в момента работи климатик и компютъра ми е до мен, но имайте в предвид, че програми като Discord имат филтрация на звука и махат страничния шум. Ето че стигнахме до финала и сега много от вас се чудят, струва ли си този комплект от Marvel? И лично аз ще ви кажа да, ако сте като мен и сте си взели нова видеокарта, която струва супер много пари и не са ви останали абсолютно никакви за мишка, клавиатура и слушалки, искате да започнете с нещо, аз ви препоръчвам комплекта на Marvel, защото той струва само 60 лева. Ще оставя линк в описанието на този клип, откъде може да го закупите. И също не забравяйте да използвате промокод G47 за допълнително намаление, като така ще подкрепите мен и канала ми и ще има още такива ревюта. Замислете се, тук за 60 лева получавате слушалки, мишка, клавиатура и мауспад, което е всичко, което ви е нужно, за да убивате противниците си в Fortnite. Няма да са най-добрите мишка, клавиатура и слушалки, но е нещо добро, което може да вземете за начало и бавно-бавно да си апгрейдвате. Например, казвате си, мишката не ми харесва, искам нова бежична. Купувате си нова бежична, след това сменяте и клавиатурата. А не струва толкова много пари, че да е, например, 200 лева и да ви е яд, че сте дали толкова много пари за нещо, което няма да използвате. Също така е много готин подарък за хора, които тук ще си взели нов компютър. Сега, искам за финал вие да ми оставите коментар, да ми кажете какво мислите за бюджетната периферия. Бихте ли си взели вие нещо толкова евтино или сте от хората, които предпочитат да събират, да кажем, няколко месеца да си купят една много скъпа клавиатура, след което една много скъпа мишка, след това не много скъпи слушалки, или сте от хората, които биха дали 60 лева за нещо такова, което да ви върши работа временно и бавно-бавно след това апгрейдвате, или пък сте от хората, които се купуват един такъв сетъп и дори с евтини мишки, клавиатури и слушалки успяват да пръскат хората в Fortnite, защото има и такива, повярвайте ми. В моят Discord съм виждал хора, които играят с мишки за 5 лева от книжарницата и все пак играят по-добре от мен. Така, това беше всичко от мен. Ако случайно си купите този комплект, оставете ми коментар дали сте доволни и дали сте направили добро решение. Ако знаете пък по-добър, може да ми оставите името му в описанието, за да го поискам и да ми го дадат за бъдещо ревю. Това беше всичко от мен. Благодаря, че гледахте и бай-бай, защото трябва да се свърша играта на Fortnite, за да отключа още нещо.